Отвън се зарадвал, че днеска ни върви с километрите, обаче леко ни спре. Сега ще почекаме, а може и да зачекаме. И повече. Срутени мостове, 40 градуса. Единствената сянка е до тази фадрома. Добре сме си, бе. Добре сме си. Сега и уиски ще ни донесат. Чакайте да покажа публиката, защото публика винаги има. Като спреме някъде и веднага идват, но така изглеждат две полярни мечки при 22 градуса. Сахара. Стефан не ме снима с моят мотор. Тук каква мъка беше. И сега с тези двамата ще качваме мотора на лодка. Yes. Good. One down. One at a time. Yes. Okay. Нереално е, хора, нереално е. За тези добри хора ми е мотора. А това е реката, която трябва да се пресече. Направо нереално. Sir, where are you country from? Sorry? Where are you country from? България? България, yes. Go. Go. Here. सीधा करो सीधा करो आई तो परा करे इंडल सीधा करो Повече, че аз моят мотор си окачвах сам. Мисъл с уния. बीम कम जाने वाला Защото те иначе нищо не правят. Един и половина от 12 товарихме моторите на лодка. Гребна лодка. 12 човека. Пренесоха ги през чупения мост през реката. Сега има полицейски ескорт и те карат бавно. И в тази жега май един от най-трудните дни. Поне да караме с нормална скорост. Изпепелявате. Учи сутринта. Яко. Ахо ихо. На лесното, ама като стане корал си е бал майката. И усещаш жегата, която ходиш облечен с моторджийските обувки, пътуши, панталони, яке, каска и ръкавици. И един час го буташ този мотор
Вътре в лодката, извън лодката, после нагоре по един баир, да излезем от коритото на реката. Яко! И тази скорост 50 км, 39 градуса. Тук нищо не се мърда. Еми, хуйо, и това. Кажи сега. Казвай бързо. Съживих се, какво да кажа. Лекав съм пушка. И аз седи на стани на при едно кръгче. Да ти видим колко. Стани на при едно кръгче. Обличам бронята. Стани да те видим колко си корав. Казвам, че съм корав, бе. Аз ви казах, аз съм мекицата. Вие сте коравите. Стани на при едно кръгче. Окей. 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 Let's go. Okay. You go now? Yes. Because many people I coming know. right here I for know. relief. I know, but I think I have to take 2 minutes to finish. Okay. And it's dangerous. Old man. Okay. Finish the power. I told you 5 minutes. You go now, please.